Пачека, вие вчера загубихте като племе. Сега всяко от вас ще има шанс да се спаси сама. Очаква ви изпитание, в което победителката ще получи този тотем за личен имунитет. Той ще й гарантира, че тя няма да бъде изгонена на предстоящия племенен съвет. Янита, още първия ден ти успя да откриеш талисмана на женското племе, който ще те предпази от изгонване тази вечер. Но днешното изпитание има шанс да се пребориш за втори личен имунитет, който ще ти помогне да повлияеш върху стратегията на играта. Ето какво ви предстои. В края на правоъгълния терен са забити 10 дървени остриета. Вие сте 11. При сигнал за начало трябва да станете по възможно най-бързият начин да стигнете до дървените остриета. Тази, която остане без острия, отпада от надпреварата. Тази, която вземе последното дървено острие, ще се спаси от изгонване на предстоящия племенен съвет. Три, две, едно, старт! Първото отпаднала е Ваня. Пригответе се. 3, 2, 1, старт! Янита напуска играта. Хайде, момичета, играйте за личен имунитет. 3, 2, 1, старт! Кой остана? Евгения. Евгения напуска играта. Готови ли сте? 3, 2, 1, старт! Марина излиза от играта. Три, две, едно, старт! Кой остана? Ваня. Ваня излиза от играта. Ваня, хайде става все по-напрегнато. 3, 2, 1, старт! Галина отпадна. Три, две, едно, старт! Силвия напуска играта. Силвия. Старт! Гергана първа, след това Яна. Силвия, Гергана е последна. Гергана отпада. Добре ли си? Някаква контузия не. Гергана, Яна, Силвия, готови ли сте? Вземете позиции. Старт! Отпада Силвия. Остават Гергана и Яна. И така последен спринт. 3, 2, 1, старт! Хайде! И Яна е победител! И така, Яна, огърлицата за личен имунитет е твоя. Заповядай, ти си я спечели достойно. Си, това специално за теб. Една розова перла, за да помниш нашето племе Пачека за розови сънища. Заповядай.